Вътре в комплекта е включена една малка саксийка с торфена смес. Да. И всъщност може да си я посадите и след 1-2 седмици ще изникне 4-листна детелинка. И много ще ни върви в живота. Да, много хубаво начало на новата година. Добре, много добър подарък е за майка, например, или свекърва. Има описание какво трябва да се направи. Има абсолютно описание. Добре. Един подобен подарък, който е свързан с Коледа, е това пък коледно дръвче, също семена на коледно дръвче. И засаждаме го, семената засаждаме в саксийката и след това изниква коледно дръвче. За колко време? За една нощ? За една нощ трудно. За колко време ще поникне? За 2 седмици ще изникне и в последствие, като се присъди, може да си го отглеждате като едно обикновено живо растение във вашия дом. Много хубав подарък остава за цялата година. Стига да се грижите добре за него. Друго на тази вълна? Имаме ли? Като сме почнали по-нестандартно да мислиме, почвам с една тоалетна хартия Судоку. Истинска тоалетна хартия, която освен, че може да представлява трудност за някои, които решават Судоку, може и да се използва в един период от време, нали, когато вече ви е писнало да решават Судоку. 2 в 1 е забавление предлага тази хартия. Да, нестандартен подарък е, но пък има много Судоку фенове, които нямат търпение просто нещо подобно. И защо да си губят времето? Така могат да бъдат много полезни. Седейки на определеното място. Страхотно. Тя си е в тази опаковка. В тази опаковка ето я. Тя е много приятна. Много е хубаво. Това е страхотна закачка. Ние всичко опаковаме като подарък и след това се получава много интересен подарък. Това е един от, между другото, най-предпочитаните подаръци. Да, сигурно, защото в е много забавно. Магазин. Ще те помоля да ми подадеш и другата тоалетна хартия. Тя вече е на любовна тематика. Ние имаме цяла серия. Няма да я валя от кутийката, тъй като е следобедно време. Има които не са допустими по това време да се показват. Но е тоалетна хартия Кама Сутра, така че за всеки, който има така любим човек или иска да се пошугува с някой до себе си, мисля, че е добър вариант да подари за Нова година. Добре. Нещо не толкова скъпо. Да, но пък много ефектно. Много ефектно, и ще предизвика така смях в компанията и емоции. Добре. Другия така любовен елемент е тази метална кутийка. Какво има в нея? Показвам я. Чакай да прочета сега. Magic Bean. Това е онова бобовото дърво. Бобче, да. Бобовото дърво, знам и аз приказката, дето се качил и отишъл при великана. Обаче не е обикновено магическо бобче. От него също изниква нещо. Тоест, когато то изникне, на самото бобче се изписва I love you. Ама това става бързо, нали? Бързо става. Бобчетата покълват изключително бързо. Да, те покълват бързо и ефектът е много голям. И къде ще се изпише I love you? По на самото бобче. Всъщност, докато е засадено това бобче, защото то е засадено тук в една определена смес, още докато е като зрънце, е написано съвсем калиграфски I love you, след това изниква и става по-голям. Много ефектен вариант е това също за Коледа. Много ми хареса. Сега, какво друго? Какво друго? Тези какво правят тук? Писукат, нещо? Не, нищо не писукат. Ако се вгледаш добре, ще забележиш, че изглеждат като кейк. Или като парче торта. Но всъщност не е въобще кейк, нито парче торта, нито пък някакъв мус, например, от киви, а са си хавлиени кърпички. Да. Това е също много хубав подарък за дама, за вашата любима. Много са нестандартни. Между другото, това е международен подарък, защото го има навсякъде по цял свят. В България може би не е толкова разпространен, но е много ефектен и същевременно е практичен. Да, тортата я показахме, нали? Тортата е шоколадова, с листа от мента отгоре. Особено, както са показани на снимки в интернет магазина ни, много често хората се бъркат и не могат да разберат това наистина торта ли е или всъщност е една хавлийка. Много е сладка. Направена като торта. Така. Ето това пък е помиршило. Елка ли? Да, истинска елка, само че под формата на шоколад и мирише на шоколад. Да, аз мисля, ще кажеш, че е шоколад това накрая. Не, абсолютно. Ма наистина мирише на шоколад. Да. Страхотно. Това е много ефектен подарък за любители на шоколад. Работи ли си? Абсолютно си работи и може да се ползва.
включваме, за да не каже някой, че не работи. Да. И наистина мирише на шоколадче. Добре. Практичен подарък, например, за работното място, където освен може да се ползва и... Да те провокира непрекъснато да искаш да си хапваш шоколад. Обратният часовник, вече мисля, че е добър и познат подарък в България. Добре, да. Много хубав подарък е за семейство. Значи, от тук... Цифрите са наобратно и часовниковата стрелка върви наобратно. Тоест, абсолютно всичко е наобратно. Леко се побъркваш и изобщо не можеш да знаеш точно колко е. Да, предпочитам подарък е. Аз лично трудно... Аз ще го гледам в огледалото. Да, това е добре. Да. Но, така... Определено и тази година ще го видите подаръци. Се търсят много повече, отколкото един стандартен подарък, който може да си купите от всякъде. Да, естествено. Това за офис е много сладко. Много, да. Да се подари на шефа, примерно. Още един такъв смешен подарък, който може да наблегнете на някого, да кажете нещо. Това е каша с пепелник. Това е малко неприятно. Неприятно, обаче за пушача е много приятно да му подарите нещо, ако ви дразни. И да го откажем от тютюнопушенето. Да, защото в момента няма как да ви го включа, че много кашля, обаче наистина много се кашля и дави. Той е каша с пепелник. Дави се като бял дроб, както се дави. Ей, супер, що няма батерия ли? Да, няма батерия в момента. Но ако сложим батерията, ще бъде... Жестоко е. Звуковото изпълнение ще може да ни потресе и да захвърлим цигарите за винаги. Много подарък за пушач. И още нещо така по-нестандартно е това. Много често ключодържател е това. Със сигурност всеки има някой познат или приятел, който непрекъснато си губи ключовете. Ключовете се слагат на този ключодържател и като му подсвирнеш, той ти отвръща и винаги ги откриваш къде се намират. Знаеш къде се намират. Това и за деца е много забавно, между другото. Да, също и за деца е много забавно. Значи свиркаш му и то се обажда. Тук съм. Да. Добре. Онова купче какво е? Това е един също много хубав подарък тази година, който се търси. За 2010. За 2010 година. Това е календар, смисъл за всеки ден, т.е. за всеки ден от годината на всяко едно листче е написано една хубава мисъл. Тук четвъртък. 21-ви. Силата на жените се определя от слабите места на мъжете. Съвсем случайно. На точната мисъл попаднахме. Така. Много е сладичко това. Да, много е сладко и мисля, че е много хубав подарък за работното място. Да подарите на колежка или на колега. Да върви заедно в комплект с химикалка. Която има камъни, да не казвам какви, нали? Да не им правим реклама, шегувам се. Така. Като сме почнали с семейните подаръци, нека да ви кажа тези караоке дискове. Това е много готино забавление. Мисля, че е много хубав семейен подарък. Ние си пеем вкъщи. Да, дали ще е за Коледа или за каквото и да е събиране. Те са на най-различна тематика, дали любовна. Аз имам патриотични песни, тези са рокаджийски, има примерно тук вкусът на времето, са само рок-бани. Песни. Всеки каквото пожелая, естествено, и какви са предпочитанията му. Но мисля, че това е много хубав подарък за едно семейство. Ще си остане със спомен и сбирките ще са още по-приятни и по-весели. Така, искам това да покажем. Какво е това сега? Защо е с лупа ли върви? Да, с лупа върви и искам да го повдигнем, за да го видят и вашите зрители. Снимчица на дете. Това е снимчица на дете. Обаче, ако се вгледаш много добре, затова има и лупа към него. Тя е съставена от много малки снимки, най-различни, дали на детето, дали на неговите близки и приятели. Ефектът е много голям. Това се казва така наречената мозайка от снимки. Нашите клиенти ни изпращат много снимки. Но това вие ли го правите? Това го правиме ние. Много е сложно това. Не е сложно. Това е програма, която реално го прави. Не се реди ръчно в никакъв случай. Кой знае колко много снимки. Може да се ползват 15 снимки, но може да се използват и 1000 снимки. Да. Специално тази мозайка е направена от 10 000 снимки, като общ брой на... 10 000, но те са примерно като асортимент са 15. Точно така, например с 15 снимки. Свършва ни времето, да покажем тези Мери, Крисмас, какво правят? Това са дискове, 3D дискове, картички, заедно с дискове, в които има хубави коледни музика. И нека да завършим с едно по-романтично предложение. Това е нашето ново предложение и за 14 февруари, защото той наближава. Ние вече ще ни дойдете тогава. Това са посланица някакви. Да, но някакви да е еротични. Розовите са за жената, а червените са за мъжа.
За всеки ден 365 дена в годината има по едно еротично послание и някаква игричка, измислена от нас специално. Майя, много ти благодаря. Весело посрещане на теб и на твоето семейство пожелавам, защото няма да се видим много утре. Не пропускайте да бъдете с специалното празнично издание на Следобед с TV7. Специалният ни гост ще бъде примата на джаза Камелия Тодорова. Освен това, ще дегустираме различни вкусни неща, ще дегустираме и шампанско, защото за Нова година се пие шампанско. Ще имаме официална мода и може би още нещо, което пропускам, но със сигурност ще се забавлявате много. Не пропускайте последните дни последните часове от... Това не трябваше да го казвам. Всичко хубаво, уважаеми зрители, приятна вечер!